15 часа и 44 минути. Да си глава на многодетно семейство не е никак лесна работа. И Стефан вече изпитва товара на гърба си. Едва разтребил масата от обяда, едно нетърпеливо детенце вече мисли за вечерята. Стефко? Да. Одеве като те питах за обяда, беше рано. Да. Сега като те питам за вечера, пак е рано. Обаче, да. Имам да ти кажа, че бих ти съдействала просто за вечеря, която трябва да се приготви. Аз ще му съдействам, ние ще правим яйца. Гледай сега, ние решихме да днеска да се хапне нещо леко от вечера, за да остане тази лазаня за утре да се готви на обед. Каква лазаня? Нали ядахте лазаня? Пак ли лазаня? Да, пърлим ли другото? А тя е приготвена. Трябва само с топли и утре да се готви. Да, бе, утре тя половината си, е, си е има. А за вечеря какво? Еми нещо. Яйца? Яйца, мляко, някакви такива неща. Така решете. Еми, честно казано, не ми се готви. Да. Което мога да си спеста, бих предпочел да си го спеста сега. Некой Бьов Строганов мога да извърта тук. Уникално изпълнение, но... По-добре такива леки храни, които са готови, бързи и да не... Добре. Яйца са сирене ли? Как ще ги правите? Пържени. Банче, наистина нямам никаква идея. Добре. Просто като решим кога, какво, що, слагаме и ядем. Айде, чао. Чао. Както захапе за храната. Това е гладно за това. Знам. Знам, не е да не яде преди малко два пъти и да не яде шоколад после. И сега, за да си го представи, защото е гладно. А какви яйца? Yeah. Аз дойда ти помогна, защото иска да даде зор на, yeah, на готвеното. Ма са сирене ли? Братче, какво значение има? Ще направим някакви яйца. Който иска сирене, ще сложи сирене. Направо. Имам чувство понякога, че съм в удница, чести казвам.